Та. О, здравейте всички! Надявам се, че сте очаквали Майнкрафт. Защото ето ви Майнкрафт! И да, реших да правя клипчета, които да бъдат дейли, всеки ден да качвам епизоди на Майнкрафт. Сега не знам в рамките на колко време ще бъдат, но ще бъдат всеки ден. Защото в момента, в който всъщност ще видите този клип, аз ще съм заснел около 20-30 клипа, така че ще има поне 20-30 епизода, които всеки ден да ги гледате. И ще ги качвам в 10 часа сутринта. Надявам се да няма паузи. Ако има паузи, съм жалък. Така че, да. Всеки ден мисля, както казах, да ги качвам тия епизоди. Надявам се да ви харесат, защото от много време пишете за Майнкрафт. И като цяло... ще оцеляваме, дами господа. Опа, вземи кръв това. Тук е малко ядене. Къде е тръгнал обаче? Ено тук ще тръгна. Разбира се, ще тръгна тук, дами господа. Опа, виждате крави. Опа. Да. Ще бъде интересно, със сигурност. Със сигурност ще бъде много интересно. Опа. The fuck? Да, забравих да изпомена, че няма да снимам тази поредица сам. Май, аз забравих да го кажем това. Да. Еми, явно ще правим дейли с Боби. Окей. Да. Да, правят. Нищо, човек. Типо, как изобщо влезе в света ми? Не знам, човек. Аз съм, сеш се, хакера 1-2-3. Е, те всичките бобовци са хакери, бе. Дори Бобо, бе, има песен с граф. Да, между другото, за тези от вас, които, нали, не знаят какъв е тоя World, гледайте на Влади клиповете сезон 5. Не знам как ще се казва тази поредица. При мен. Ще измисля име, докато се качи, нали? Сезон 2. Може малко да ме разведеш из World, че аз доста съм пропуснал да ми покажеш. И тъмън, да, тия твоите сабскрайбери мога да видят. Еми е, това като цяло е главната къща, нещо, барака, нещо такова. Тук си имам торта, която абсолютно всеки яде, не знам, що аз винаги правя нова, ама всеки яде, бата, и то никакъв смисъл да правя вече. Тук, нали, имаме и community chest с разни глупости, печки, мечки. Тук спиме всички. Ето, нали, виждате, имаме доста легла. Доста хора са играли тук. И е декорирано почти това изцяло от ЗЗФ-за, така че ето го и това. Да, изглежда доста готино на нашия екшер пак. Слезваме надолу, отляво имаме кофичка, която там вътре има лава, така че внимай. Трашкен. А тук вдясно е Enchanting Room-а, който е интересен. И тук отстрани е моята стая, дето правя полшинки, цигани и сода. Найс. Това всъщност кое е по стената? Отгоре ли отстрани? Не, отстрани, защото на текста. Soul Sand. А, Soul Sand, изглежда се. Да, изглежда като диаманти. Да, ясно се човекам. Да, продължаваме надолу, тук имаме storage room, който е направен с цялото ЗЗФ, за нищо не съм пипал. Беше изкопан от мен, не с целта да бъде storage room. Той го направи на storage room. Той направи storage room. Да, и е някакъв як, защото всичко е почти разпределено така, е тук приемал своя Rotten Flesh, го имам, окей, нямам го, аз съм го оставил горе на че. Това ще намали звука от играта, че е много силен. Силен ли? Е намалена на копера, че. И се чува хубаво. Такъв, надявам се да... Тук мога да познаеш какво имаме. Са, представяш си в началото на клипа, ако не съм се чувал заради звука от играта? И тук тази песничката... Тю-тю-тю-тю-тю... И надпис суровата истина. И тебе те увеличих току-що. Защото може да си бил тих. Мое, тук е, нали... Не да ръвам надолу обаче. Ха, надолу е яко. Защото надолу... Долу... Долу. Тук долу имаме най-големия бренч, който мога да си представиш, братле. Значи там има равин, там има равин, тук е. Е, там има равин. Тук това съм го купал, е там чак. Тук това ти на всяка си купал, човек. Е, тук надолу, вишиш, Е, тук надолу, тук ти не заглазнаш това, слиш си? Не, ооо. Това го е купал Fire, между другото. Йо, виж къде излизаме. Той е Fire, знаеш, защо винаги купае такива неща. Е, тук излизаме. И виж са, оп, е тук е моя равин, виж са, е тук е моя бренчмайн. Е тук е това, е на ЗЗ бренчмайна. Е напред е на Fire. Че, а Fire, нащо винаги купае такива неща? Що? Защото не му отнема някаква мисловна дейност, че да прави нещо.
Сега се просто копае напред и не му пука, човек. Да. Той намери там май повече диаманти от мен или нещо такова. Мене рекорда ми да стои нещо там. Непълнотъж. А, както. Така, цяло това отвътре, братле. Са отвънка обаче става интересно, сещаш се. Аз минах през фермата, хората знаят. Да, значи знаеш, че имаме као фермичка. А, трябва да намерим вилиджър, аз имам една нояка идея за ферма. Имаш? Да, уникална, автоматична ферма. Еми ние тук си имаме такова деца. Аз си я направих. С кравите, да, ти си я направил много ясно. Ферма. Тук имаме и пъмпкинс, и дини. Макар че пъмпкините не ни трябват, може би трябваше ги махнете. А, и за всеки от вас, които казват, фермичката е много малка, това, но не се храниме с хляб, храниме се с крави, тази ферма е просто колко да ги размножаваме тия бокуци, после ги избиваме. Така че да. Поко тук, нали, скелетен спаунера трябва да го правим, човек. Найс, трябва. Аз не знам как се прави грайндера, ама за фермата имам много яка идея, искам да направим автоматично. Е, тук, бро. Къде? Тук има напада. Къде? За Майнкрафт от Алек феновете е тук. А, по-скоро за Майнкрафт с мене на Sky нещото. Да, и Коес. Там бъдем си. И Коес. И Коес в час. Даже Коес да го кажеш. Ена тук е интересно, защото имаме Шурикен фермата. И са, тук има един много интересен... О, това изглежда уникално, човек. Са, тук има един много интересен мост. Гост мостов. Гост. И като ходим по Гост мостов, ще стигнем до... Нека предположа, Гост остров? Да. Това е Гост остров. И тук пишето трябва да са... Трябва, нали, да е екипировката на всичките ни гости и такива глупости, ама май армор стенда е изчезнал. Е, Боби Дългия мисля, че го е взел. Ти не е влизал в света, братле. Нещо тогава пише Brinkmaster, скобка Боби. Е, да, нали, Brinkmaster тук обаче трябва да има армор стенд и бронята трябва да му е тук, ама... Е, явно не е. Рип. Та, това като цяло то мост е за феновете, да примерно ще играят с нас на този свят. Да, ще играте вие с нас на този свят, на всеки... Само трябва гласа ви да ударя по БРТ, ако може. Нещо така. А, ето го знамето. Това е метрото, брат, да. Да. Ще покажем метрото. Тук, да, може ще покажем метрото, брат. То това чара, тук лавичка, ау. Софийския го нема това. Се качваш тук, влизаш, оп, айде. И това отне някъде към седмица правене, като си има на предвид, че сме отделяли някъде към половин час на цялото метро. Така че един вид седмица за това. И още не е довършен, защото трябва да правим стени и такива глупости. Мене шуми ми лагва, човек. Ние в момента наши под какво сме? Под какво? Най-големия океан. Да, ти си ми казал. Затова лагва, защото дженерейтва чънкове и такива глупости, водата. Той на мен малко ми лагва, ама то сега ще се оправи. Като гледам към земята, не ми лагва. Ева. А, да. Добре, да. Ева, оправи се. Сега тук спираме на тън-дън. Внимание, вратите се затварят. Следващата станция. Ханкоград. Ханкоград. А не сполваме другия проект. Ние този проект ще сме окучили след като сме изкарали другия. Да. Ма като цяло това е пустинята, нищо не сме пипали по нея. А, освен! Освен? Еми... Освен... Къде беше? Какво? Ето го! Ето го! Какво е? Чакай! Къде беше? Зая! Аз виждам много яко. Кой е офиш, бро? Е, имаше нещо, ето тук някой беше направил, бе. Е, то беше до станцията. Его е. Да, кой е? Его е. Кой е я? Е, не бавам се, нищо няма. Е, това е. Кое? Е, това. Его е. Его. Кръщ. Това не е кръщ, това е плющ. Е, ме ми пишем кръщ. Е, религиозен си за това. Няма, бро. Да си знаеш. Така цяло идеята тук ще е, нали, метрото се свърза с различни станции, нали, очевидно. Ама, нали, ще се свърза заедно с скелетен спаунера, ще се свърза там с още някакви цигани,
С БДЖ-то ще се свързва. С БДЖ-то. Е, БДЖ-то няма го показвам още. Още БДЖ-то не. Аз не мога да покажа, просто. Аз много напред съм го направил БДЖ-то. Да, то май. Някой друг продължава ли го? Не. Само ти си работил над него. Над аз, аз казах, бате, примерно за му казах, той си казвам, аз казвам, това е проекта на Боби, брат. Няма го бараш, как при мен, примерно си беше метрото проекта ми, то БДЖ-то е твое. Сега пристигаме станция Бухово. Так. Екстра. Ей, ако се чуете, що сме си направили метро, ми, защото това като цял целия остров е джунгл байом.